Она синята врата, Фил. Горе, она синята врата, минава. Газ, превади се нещо, да, хубаво напред. Давай да нещо да си го направиш, да ще бъдеш хубаво. Кажи, стар, тръгва първа мъртва, нека гледа. Хайде, покажи това завоя, Жоро, покажи това завоя. На единия крак, на другия крак. Хайде, сега на другия крак. Хайде така, на единия, на другия, сменяме. Ела, оп.